Добър вечер, уважаеми дами и господа! Африка има своят първи полуфиналист на световно първенство. Историята е пренаписана, след като Марокко се класира по един много интересен начин, много измъчен начин, но Марокко успя да спре Португалия по пътя към титлата. Това е Катараница, аз съм Боби, а заедно с мен в студио са моите колеги Кирил Христов и Калоян Антонов. Здравейте! Здравейте! Здрасти! Първият ми въпрос, няма как да не започнем естествено този матч, така че първият ми въпрос е свързан с него. Заслужено ли Марокко е на полуфинал? Кире, какво смяташ ти? Има 60 секунди да кажеш своето мнение. Въпрос можеш да го перифразираш и заслужени ли са сълзите на Роналдо? Често казано, доста заслужени ми се виждат, ако трябва да съм честен. Обвиняват ме, че мразя Роналдо, не искам да влизам в такива. Добре, нека сега ме обвиняват, че го мразя. И колко заслужено Марокко стигна до тази фаза, можем да определим по това колко трудно достигна. Защото Марокко буквално мина не през иглени уши, не през ада. Не знам откъде минаха тези футболисти. Защото и предишният двубой сега с Португалия, изключително трудни класирани, изключително тежки двубой. Така че мароканците заслужават само и единствено адмирации до момента. Как стигнаха до там, никой не знае. Вероятно и те самите не знаят как го направиха. Въпросът е, че показаха изключително много характер, устойчивост. Успяха да покажат и доста физически сили, защото срещу два подобни отбора да играеш по толкова минути и да стоиш все пак на терена. Да, разбира се, Португалия ги натисна. Но Марокко защитаваше се умело, да, две линии, петима защитници, четирима халфове. По едно време вече и нападателя си изчезна. Да. Последно изречение, дай да видим. Решия си замине. Да. Така че за мен, за характера, който показаха и на боеспособността, която показаха, напълно заслужено тимът на Марокко е на това място. Кала, какво смяташ ти? Аз разбира се, не съм съгласен. Защо да се разбирам? Може да си съгласен и тук да цари мир и разбирате. Да, да се разбереме, но направо и къде си ходим. Защо не си съгласен, ми интересно. Еми, аз и мечтаях за финал Португалия, Португалия-Аргентина, в които Роналдо и Меси да определят кой е по-великия. Но след като няма да има полуфинал Аржентина-Бразилия, няма да има и Аржентина-Португалия. Надявам се да не е Марокко-Хърватия. Да. Ще е интересно Марокко-Хърватия. Финал на световно първенство. Не е ясно кой ще защитава. Нека да дадем на кауза. Марокко си вкараха гола и след това в стил Мориньо или други такива наставници се затвориха отзад и просто Португалия нямаха късмет. Ето Бруно Фернандеш още първото по време на цели напречна града. След това през втората част се игра само пред вратата на мароканците. И той игра силно казвам. Щеше да е по-интересно Португалия да продължат напред. Да, браво на Марокко, но те си имат само една защита, която срещу Англия и Франция не мислят, че ще им помогне. Еми, да видим дали няма да им помогне в следващия кръг, защото те вече очакват своя съперник, който ще стане ясен малко по-късно. Англия или Франция ще се изправи срещу Марокко. Започваме с така. Колкото и да предпочитам Франция, според мен този път ще е Англия, които имат въобще не отстъпват по качество на състава на световния шампион. Даже заради контузиите на Погба, Канте, Бензима и още, да, и още редица играчи. В момента Англия имат по-голяма дълбочина в състава си и от пейката може да влезе, ако примерно Рашфорд е резерва или Фоудън, някой от тях може да влезе да направи разликата. Грилиш Франция, да. Също е друг вариант. Грилиш е вариант за купон. Това е мое мнение, естествено искам да... Тя англичаните всичките са вариант за купон, между другото. Хари Кейн също е време наистина да се отпуши, след като в досегашните 4 мача има само един гол. Букайо Сака, както беше на европейското, впечатлява.
И всичко зависи от това дали ще успеят да удържат Мбапе, когато виждаме на екрана зад колегата. Сръхзвукови Мбапе. Времето ти свърши. Такава, какво смята Кирито? Аз знам всъщност какво смята. Но искам да чуя защо. Виждам Хари Кейн и кажи ми какво да смятам. Е, ако виждаш Хари Магуайър е по-лошо. Но кажи сега, нека да гледаме в твой ъгъл. Хари Кейн, Хари Магуайър, какво гледаме в моя ъгъл? Става дума за Англия, Франция. Като започнем с двете Харите и приключва състава на Англия, приключва и участието им. Така скоро, даже много докараха според мен, ако трябва да сме честни. Споменахме го този юнак, който често казано Хари Магуайър не го виждам срещу него. По никакъв начин. Ето по-скоро Жиро ще се изправи по-пряко. Да, но Жиро от този тип нападатели, който обича да увлича централните защитници и после Мбапе влезе оттам. Ама защо влезе Мбапе? Защото Жиро го отвлече централния защитник. Така че Хари Магуайър не го броим въобще, че ще е на терена след малко. За мен Франция имат повечето класа. Окей, имат страшно много контузии, които до сега не мисля, че им повлияха по какъвто и да било начин. Така че французите имат класа на абсолютно всяка позиция, имат нужната скорост, имат нужния опит. Англичаните ги видяхме на моменти, че могат да се пропукват. Дори първия матч, който завърши с солидна разлика в тяхна полза, видяхме, че имат пропуски в защита. Така че тези пропуски от отбор като Франция ще бъдат използвани. А Хари Кейн със сигурност няма да почне да вкарва голове, предвид, че навик му да го прави срещу Сан Марино. Я, пъти. Абе и на големи първенства си вкарва, да не го подценяваме. Беше голмайстор на миналата световна все пак. Може ли Хърватия да отстрани Аржентина? Връщам ви към вчерашния сблъсък, който всъщност двата матча, които се получиха и полуфиналната двойка. Хърватия, Аржентина. Хърватите вече отстраниха един от фаворитите, може ли да отстранят и другия? Кире, започваме с теб. Хърватите показаха изключително много характер. Малко подобно на Марокко, показаха изключително много характер, изключително много, че умеят да се сбият с големите отбори, казано на жаргонен език. Те аржентинците показаха, че могат се сбият. Те показаха, че могат се сбият буквално, не жаргонно. Да. Така че има малко разлика. Видяхме след края на мачовете съответно отношението на едните, отношението на другите. Реално погледнато, хърватите буквално излизаха съвсем друга класа спрямо Аржентина, чисто човешки, чисто като отношение след двубоя, който изиграха. Но хърватите имат изключително много опит и били са вече, колко такива битки изиграха, аз не знам треньора им как не получи инфаркт последните мачове при наличието, че абсолютно на всеки мач на голям форум и завършва с продължения, с дуспи, с каквото се сетиш. И хърватите въпреки това оцеляват и оцеляват и оцеляват. Това изключително много ги вкалява. Така че прогнозирах в една предишна катараница, че тимът на Аржентина ще отстрани този на Нидерландия. Така се случи, вярно, малко по по-трудния начин се случи след това попадение в края на матча. Но пък се случи и сега е време да прогнозираме и че Аржентина ще бъде до тук. И Хърватия финалист. Много интересна прогноза. Кава? Аз не вярвам Хърватия да стигнат до втори пореден финал. Вярно, че имат богат опит, но също така имат и доста застаряващи играчи. Колкото и да ми харесва Модрич, той вече си е на години и може конкретно в този матч, колкото и да не ви се вярва, Родриго де Пол или Енцо Фернандес или дори Макалистър да го засенчат. Особено като имат пред себе си Меси, който във всеки един момент може да реши матча. За мен, както казах на мои хърватски приятели преди вчерашния матч, единственият начин по който Хърватия можеха да сранят Бразилия беше с дуспи, така и се случи. Хърватия през последните години само на това разчитат, на продължение и на дуспи, но като гледам, получава им се. След толкова много равенства на турнира, те имат 4 равенства и само една победа срещу Канада, дето бяха втория най-слаб отбор на турнира, който не беше участвал от 86-та година.
Но пък там с обрат. Вижте, на хърватите важно им е да има кой да води играта и да атакува. Защото иначе проблем. Аржентина ще има. Добре. Толкова по тези теми. Малко по-късно Англия излиза срещу Франция и съм сигурен, че там ще се получи страхотен сблъсък. Да видим дали ще има и много голове. Лека вечер от нас.